Чай да снимам колко си умен. Някакви 16 сома, да, в 4 милисекунди. Запали ли се бил? Колко му после? БМВ. 20. Задно шума малко. Те 150 някъде. Малко. Господин Банакиев се завърна. Тук не виж само на бензин, не е горял бензин. На какво ме решил? Само на бензина, не е горял бензин. Да, сега малко наливаме мозък на електроника. Умният тук прави разни работи. Я чекам. Някакви жили аванс ще се виждам, че прави. Сега да покажа на хората тук бензина с жлия ароматив. Сега ще чуете грозната помпа как бучи. И да видим какво газа поддам. Не бе, то няма да има нужда, бе. То има такива отворени от дроселите. Тази помпа, това е сирепа. Тази помпа работи на мокро и даже да ти кажа, че такова налягане имаме, че силно инжекторите са напълнили цилиндрите върхле. Защото не ще да завърти. Регулаторът къде е? Его там, бе. Това на кут се раздува то. Кое се раздува? Това на кут се раздува. Аз знам, че идва, ама за да го раздуе, какво налягане сте? Колко сте пуснали? 3 бара наш. Обаче, знаеш как вибрира този мъркуч от помпата? Иво, ние сме оператори, само искам да знам. Това според мен напълнихме цилиндрите с масло, с бензин.